Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 онлайн. Предстоят ви адски много състезания и освен това като за финал ще видите едно LTS-че. Ако искате да гледате възможно най-скоро следващият епизод на GTA 5, знаете си работа, счупете лайк бутона, а сега ви оставям да гледате. Мале! Окей. Опа! Така. Еми, аз си го започвам. Сега ще ни се завие свят тук, ама. О! Опа! Е, сега вече малко по-бавничко тук на края. Оп, оп. Къде ма края, бе? А. Ето го. Газ до дупка на това. Але... Хоп! О, това заболя. И най-накрая. Не, не! Ето бе! Сега вече има скорост, олеле! А, тука съм! Хелло! Ай сега газ! Сега къде трябва да отида? Олиле! Така! Ей, точно! Айде! Давай, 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 давай. Олеле. Майко! Така. Не, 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 не. Боря се за третото място. Не! Паднах отстрани, деми, това не го видях. Ужас. Let's go! Е, сега ще отцапаме гумите и то стабилно. 68 чекпоинт, да, не ли мали? Тук е късмет, в кой камък ще се удариш. Това тук е за железни нерви. Един тук отлетя. Е,
Олеле. Аз съм 6-ти. О, завъртях се, демит. Няма що. Вече съм 9-ти, здрасти. Няма що. Едно подхлъзване само и 3 позиции назад. Той като е на дъжд. Сега като минем и през някоя рекичка, ще стане още по-влажно. Е, тука сега настигам тия. О, пак се завъртях, бе, да му се не види тъпата кола, бе. Охо! Ти направо се въргаш. Преди четвърти, сега десети, направо красота. Оу. Оле-ле, тук съм като в Египет. Ето, тук се започва точно в рода. Пиячките почти не работят тука. Това мокро време. Бях забравил какво е целувка с камък. А, да. На това предното. То когато някой път минеш през някакъв огромен камък, а някакъв малък те спре направо. Ого, тук сега ще минем покрай езерото. Някой лев, на? А да му се не види. Закачих се. Оле-ле, почти най-отзад. Тия две завъртания. Тук и рампички, ала-бала. Тук малко по пътя. Това са го направили малко странничко, ама. Оле-ле. А сега отляво или отясно. Оу. Няма що. За трети път от нищото. Иначе състезанието е доста яко. Радвам се, че има хора зад мен. Не съм последен. Там има някакъв човек, един и друг, като ги настигне, мога да се бутна доста напред. Аз ще мина от тука. Някой тука два пъти се обърна, какво стана, телепортна се, what? Ми аз ще скачам тука. Опаля. Добре. Успешно. Така. Абе, къв си ти бе? What? Айде минаваме вече на по-горно ниво. Тук настигаме един приятел. Дали ще успея да го мина?
Дидо. Колко чекпоинт имам? Оу, то сме накрая. Да ми се не види. Добре. Все пак имаме шансове. Каза дупка. Хайде, хайде. И... Еми, завършвам си 10-ти. А, не! О, спечелих една позиция точно на края. Ха, найс. Той е път за малко по-добра позиция. А, да видим, да. И къде ще стигнем? Оле-ле! Ама то долу ли е, бе? What? Ай! Майко! Как изхвърча само! Падай бе, падай бе, количке! Айде тунелчето! Оу! Това ли е трола тука? Зигзаг. Изи. Ми се свят на мене. Фейл. Тук го фейлнах той. Няма що. Мале! Тук няколко човека, включително и аз, мене ме пое това. Супер. Не, обърни се! Обърни се, тъпа кола! Айде бе! Ааа, влачи се по таван! Да му се не види. Какво? Това нещо. О! Направи го! Супер, не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Оле-ле. Единайсти съм, а бях на шесто място. Ааа, десето! Защото тука някой си скочи напред. Оу! Не! Кола, върни се на пътя! Неееее! Да му се не види. Са, кво е тази глупост тука? Я да видим. А, добре. Ето така. Остава още един чекпоинт до финиша. Да видиме сега каква е тази глупост тук, този тунел. Майко! Нещо не ми е ден. Твърде много летиш. Не! О! Аз се приземих назадна и се обърнах. Вау. Добре. Това ми хареса. Простака е пред мен. Ще се боря с него за 11-то място. Поне е хубаво число. Няма тук постачен.
Дай си позицията. Така като гледам няколко човека май се удариха в това нещо, блендърчето. Тука сега ако открадаме някоя позиция ще е добре. Опала. Ало му се не види. Алеле мале. Оу, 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 оу! Обърни се! Фак! Ей, най-накрая се удари. Демит. Човек, минах половината блендер по капак, обърнат нагоре, надолу, наляво, надясно. Да! Аре да обърни се, де! Аз съм най-отдолу. Yes, бе! Така. Супер! И сега си продължавам напред. Охо, простаче, здрасти! Преди твърде много и за тях и затова сега реших да не се засилвам толкова. Той обаче си го направи доста добре. А сега се опитаме да го настигнем. Давай, давай, това е финален тунел. Искам да направя нещо. Преди го фелнах този тунел. Еми, 11. Да му се не види стълбовете. Сградата ли ще изкачваме? Кул! Оле-ле! Взех чекпоинта. Това е важното. Пляс. Аз съм до файърчето. Ау, тука щеше да стане. Това на обиколки ли е тука? Да.
А, да му се не види. Това нещо лети като... Ами то... Целият Fortnite е такъв. Какво? Абе, кой ме последва, бе? Девал съм, майко! Усети силата на това. Палмите. Не помна. Шш, ало, не ми пипай розовото бемхикш. А, така. Давайте. Гледа, чакайте, ще аз ще...
скочена. Абе, я ги разкарайте тия топки. Идват! Оле-ле! Добре. Давай, давай, качвай се, качвай се, качвай се. Мале, турбо! Връщай се за Бен Хинкч. Нема такова нещо като чит тука. А така. Изпусам му. Не! Мале, той е жокер! Вече съм си набелязал жертва. Така, ела тука, мой човек. Ела тука. А, да му се не види. Пръщаме курса. Ей, сега обръщаме курса. Оу! Алахо! Оу! What? Какво направи? Леле, мале! Как стана тази работа? Няма значение. Те ще се самоубият. Аз качам настрани! Уау! Видяхте, видяхте! Ау, ето го това с парашут идва! Не, аз ще седе, ще го пребия са. Ай! Ще го пребия ма друг път! Мале, ние сме звана човек по-малко, нищо. Тъкно ще има повече убийства. Ай! Как му се размина до главата? А! Ама той бъгна, той се беше залепил като палачинка на земята. Не! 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 I believe I can fly! Ще клопна в морето, дали ще оживее, я да видиме. Жив съм, бе! Да. При рибките съм. Турбото на заден. Взеха ти го! Оле-ле! Аз си чаках първия лейв да мине. Не! Добре, с това се разминахме. Има право срещу нас! Оле-ле! Не му се получи. Колко са от тях живи? Трима. Това не е добре. Разкарай се от тук, ей! О, не! О, не! Идва зад нас! Ей! Опитах се да го прескоча! Е, сега ще обръснем тук един. Ай! Eh, if it isn't my creepy silent friend. How can... Okay, but only for a minute. Опала.
Минтито умря. О, не! Прото! Така! Разминах се. Не. Но успя да си отмъсти. Леко така гръмна само. Айде да го минем и ние веднъж. Оу! Да ти се не види! Остави ме! Остави ме да живея, бе! Стани, бе, герой! Аааа! Стани, бе! Стани! Разкари се! Аааа! Не мога да стана! Не! Главата ми! Хора, това ще бъде всичко от това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!